е тук точно пред коментаторското място, но се размина без сериозни последствия. Не знам, ти тогава беше в движение по пистата. Имах една ситуация, но тя беше по време на предишното ми излизане на пистата, точно на първи завой. И не е изненада. Спирането за първи завой е много ключово и до голяма степен определя цялостното представяне и доброто темпо в обиколката. И там реално първо почваш да завиваш и в последствие почваш да спираш, което е точно в противорез с всички правила в моторните спортове, защото е основен закон, спираш с колелата направо. Да. Но тук е много специфично. Пистата държи, насочваш карта, тогава изправяш, започваш спирането, возиш, идва втори завой и оттам нататък продължаваш обиколката. Точно тази зона, особено пък като вали, става брутална и не случайно поради тази причина се обръща и посоката на движение. Ако случайно вали и се кара на обратна, веднага се преминава към права посока, за да няма подобни инциденти. Ти каза във първото ни включване, че следиш с интерес и звездния тим. Той този път е след вас в класирането, доколкото виждам. Звездният тим получиха, сега виждам, обиколка наказание. Не знам честно казано за какво е тя. Сега ще проверя. Те са с номер 13 и това ги смъкна на предпоследна позиция. Както и да е, това не е от съществено значение. Да, прекарали са повече време. В бокса, може би? Бокса, не, повече време, по-малко време. Излезли са на 1.17, нямам представа защо се е случило това. Както и да е, но според мен направиха солидно състезание. Честно казано, аз съм изненадан от темпото, което Весел Овчаров можеше да поддържа. Защото... Да, той в момента е на пистата. Да, точно той кара в момента, защото не е лесно да влезеш директно в такова състезание и да буквално да се освестиш. Защото когато започне влакчето да те изпреварват, ти се бориш за оцеляване. И реално това, че той можеше да поддържа на моменти стабилни времена, е доказателство, че като един спортист има достатъчно добра дисциплина и усет, за да влезе в ритъм. Наум Шопов естествено много бърз, той се изпълни добре ролята на капитан. Той държи нивото, той специално в този отбор в момента той държи високото ниво и той поддържа високата скорост, но той не може да кара непрекъснато. И няма как. Има правила и по отношение на минимално, максимално време, в зависимост от това от колко човека е съставен отбора. Те този път са само 4, да, друг път са повече. Но... Доста натоварени ангажименти за част от тях, но това е напълно нормално, когато си звезда. Няма как да си звезда извън пистата и на пистата също да си звезда, макар че Наум Шопов, ако трябва да съм искрен, успява да докара доста високо ниво и на двете. Да, той тренира редовно, доколкото разбрах. Качва се много често в картинга и поддържа форма. Да, времената му в София картинг ринг са солидни и като за човек, който не се занимава постоянно с това, естествено получавам моите поздравления за силната скорост, за високата скорост, която може да поддържа. Още повече вече натрупа опити в Хасково на пистата, защото това мисля, че му е трето, ако не се лъжи, участие тук. Пистата му е позната вече. Пистата постоянно се мени, знаеш ли, тя е като жив организъм, защото трябва да се адаптираш постоянно. Някои неща, които са вървели в началото на състезателния уикенд, са тотално различни в края му и там се вижда разликата между силните пилоти и между тези, които не са толкова добри, защото аз си признавам, трудно ми е да се адаптирам и към карта, и към пистата, когато се променят. Буквално, ако имам карт, който не дозавива, оттам нататък започва една мъка. В началото имах подобна ситуация. Успяваме да се справим в такива случаи, като жълти флагове в момента на трасето. Да, наблизаме в последните 38 секунди, 37 вече. Да, за да... Приготвят се за финал. Причината за жълтите флагове обаче е в първи завой. Да, финал естествено ще дойде. Колко е много добър в това и неговия екип също са перфектни. Жалко обаче, че няма да може на пълна газ да видим финал на това състезание. Ами, остават 16-15 секунди по-малко, така че... И да се завърши обиколката. Да се завърши, да, точно така, да се финишира. Избутаха пилота, честно казано, 54-ти, по-назад на 45-та позиция. Интересното е, че те са в про-категорията. Екипа на
RNT Racing, но това дали ще завърши с една-две обиколки назад в тази ситуация е без съществено значение. Все още има жълти флагове, но честно казано в случая всички са подпалили яко и би трябвало да връщат малко повече гъста. А ние трябва да финишираме в края на краищата. Ами, не знам дали ще искат първоначално да пуснат все пак пилота, който в момента има проблеми и не може да запали карта. Както и да е, връщаме се отново към финала. Ето го и него. Кариран флаг за екипа на Track Limits by Storm. Наистина страхотно представяне и за Феликс Ферери и Георги Върков. Рейсинг, Айсмен на трето, Плейкард на четвърто. Това е официалното класиране, това е крайното класиране. Нека кажем предварителното класиране. Не вярвам да има наказания след финала. Така че може да приемем, че челната тройка е Track Limits, Event Racing и Iceman Racing. В голд категорията Beton Racing, SKR Junior 2 и на трето място екипа на Bosch в Silver, Hope Suzuki, BHP Racing и Run for Fun. Радвам се, че съм карал с BHP Racing, с Run for Fun. Поздравления и за двата екипа, поздравления и за Hope Suzuki, които завършват на първото място в Silver категорията. Поздравления и за организаторите. Фойерверки в финала. Без инциденти премина състезанието. Това трябва да се отбележи. С доста наказания обаче, говорихме си с рейс контрола, че е имало битка и съответно на моменти пилотите са имали повече бензин в кръвта, но напълно нормално. Напълно нормално, разбира се, още повече. Сега участваха 55 екипажа, което е съвсем сериозна цифра. Най-голямото 12-часово състезание в Европа. Това, че не е 24-часово състезание, сваля до известна степен интереса на чуждите екипажи, защото всеки един от отборите, нещо, което не сме казали между другото, се бори за точки в шампионатите на Соди, за да се участва в края на сезона в финалите на Соди. 24-часовите състезания естествено дават най-много точки и така ще бъде тази година по време на 24 часа на България, Еко 24 часа на България, състезанието, около което продължава да се гради календара на Karting Events в България. Тази година 3 писти, които наистина са страхотни, които ни вадят и извън границата на България. Казвам 3 писти за ключовите състезания, естествено, защото отново ще бъдем на Серес в Словакия, също така и очакваме Кюстендил и 24-часовото състезание. Да. Кюстендил е много приятна писта. Лично за мен, шегуваме се с колегите, българската Нордшлайф е за картинг, заради боровата горичка, заради цялостната атмосфера. Съвсем близо до горичката, да. Да, естествено няма как да сравняваме една картинг писта в България с великата Нордшлайф, но Кюстендил ще е арена на голяма битка след няколко месеца и нямам търпение да видим какво ще се случи тогава. Тогава, естествено, няма как. Екипа на Еко винаги е на линия, екипа на All Stars също. На Кюстендил сме... Представянето ни не е било толкова добро, колкото сме се надявали. Тук в Хасково имахме веднъж огромния късмет, бих казал, и много добрата стратегия да спечелим. Записахме едно трето място във Враца, така че остава на Кюстендил да се качим на подиума. Защо не? Защо не? Предстои да знаеш видим. ли защо не? Защото конкуренцията е много висока. Нещата бяха различни. Сега нивото е страхотно и за това заслугата до огромна степен е на Коко Върбица-Лиев, който, честно казано, тегли на плещите си огромен товар. Нямам представа как успява да се справи с всичко, как успява да понесе цялото натоварване, но го прави по прекрасен начин. Има и солиден екип с него. Абсолютно. Много добре подготвени момчета, които му помагат. Това прави впечатление по време на самото състезание и подготовката за самото състезание. Сигурен съм, че не е лесно да се работи с Коко Върбица-Лиев, но съм сигурен, че удовлетворението на финала също е огромно. Сега предстои така най-приятната част, награждаването. Да, Стас Матеев да извади тежестите от картинга на Еко and Friends. В случая... Твой съотборник. Да, моят съотборник. Пак искам да го поздравя за солидното каране. Много добро представяне за него. Сега, няма как да се радваме на подобен резултат, това е факт, но направихме каквото можахме. Следващия път се надяваме да вдигнем още повече летото. Разбира се, затова и ще тренирате повече.
Ами то само с тренировки, честно да ти кажа, не става. Много неща са важни. Всъщност Георги Иванков го каза. Трябва да си на ниво и във фитнеса. Да. Особено за 24 часова надпревара трябва да си свикнал и с ендуранс състезанията. Много често съм правил подобни сравнения покрай големите надпревари за издържливост. Примерно мога да кажа, че едно натоварване в 24-часова надпревара като интензитет може да бъде сравнено с едно бягане на маратон. И че умората, която чувствам обикновено след 24-часова надпревара, понякога дори е по-голяма, отколкото след едно маратонско бягане. Между другото, също това е момента да направя един маркер към една от най-добрите дами в бяганията в България, в трейл състезанията, също и в колоездене, Христина Козарева, която е неколкократен шампион в обиколката на Витоша, която също винаги е на много високо ниво в абсолютно всички бегачески състезания в България. Тя кара и картинг, което е поредното доказателство, че когато си спортист, когато имаш дисциплина, много бързо можеш да влезеш в картинг дисциплината също. Не съм я видял в звездния тим. Ами, защото си има собствен отбор. Да, разбира се. Това са сега се подреждат първите 3 от всеки клас, които ще получат и наградите в това състезание. Само да кажа, че 796 обиколки навъртя победителя. Само да кажа и преди малко, че BHP Racing видяхме в кадър. Отново страшно се радвам за този екип, който направихме след може би едно състезание, в което казах на един приятел: хайде, ела да покараш малко заедно с нас. Страхотно е да участваш в състезанията на Колко. Той се запали много. Другият член на BHP Racing, с който основахме отбора, беше от печелившите на Eco Friends, от изтегления човек, нали, който влезе посредством състезанието, което се прави, квалификационното състезание. Така че приветствам абсолютно всички. Карайте на пистата, участвайте в играта на Еко, пуснете се в една 24-часова надпревара и после ще си направите собствен отбор, гарантирам ви го. И карайте бързо само на пистата, абсолютно, не на пътищата, защото едно от мотото на това състезание беше именно това, да бъдем внимателни на улицата, на магистралата и по пътя. Всичко, което искаме да изразходваме като енерция, като това, което трябва да покажем като сила, адреналин, тук на пистата, не навън. Не си спомням дали Наум или Весо Овчаров казаха, всъщност, когато дойдеш на пистата и нямаш опит с картинга и се смяташ за много добър шофьор и че си много бърз със собствената си кола, изведнъж тук осъзнаваш, че не ставаш за нищо. И реално придобиваш много ясна представа каква разлика може да има. И заради това тези състезания са толкова важни. Естествено и за да изкараш цялата емоция. Пламен Асенов също много солиден състезател. Run for Fun стигнаха до подиума в силвер категорията. Да, на трето място. Да, трето място за Run for Fun. С тях се борехме в Враца за подиума в 24-те часа на България. Успяха да завършат на секунди пред нас. Тогава бяха втори. Сега са на трета позиция в Еко 12 часа на България. Ето този кадър идва да ни подскаже, че наблюдаваме нещо много красиво, много приятно отгоре пистата. Сега вече няма картинги, всички очакват церемонията по награждаването. Тези, които са направили най-добрите обиколки, са карали най-добре, си получат заслуженото, си получат наградите, разбира се. Във всяко състезание е така. Само да финишираме с победителите в клас Pro. Trek Limits by Storm на първо място, Eventa Racing на второ, на трето Iceman Racing в Gold, Beton Racing, ти го похвали много пъти, SKR Junior 2 и на трето място Bosch. И в Silver, Hobbs Lucky, HP Racing и Run for Fun. Отбори, за които ще говорим и в следващите състезания, сигурен съм. Дано, надявам се. В 24-часовата надпревара ще се появят и големите отбори, които виждаме как регулярно печелят и регулярно са в челото на класирането. Като в случая въобще не искам да подценявам Track Limits by Storm. В крайна сметка там карат пилоти, които са на световно ниво в състезанията по издържливост.
Денис Кьолер имахме възможност да го наблюдаваме в Враца. Страхотен състезател, който между другото е и много приятелски настроен винаги. Григори Морин. Да, Григори Морин също човек, който задава стандартите заедно с неговия екип. Французите на МРК, винаги бъркам точно къде бяха, да, МРК Про. Те в един момент бяха абсолютно абонирани за първата позиция в 24-часовите състезания у нас. И заради точно този коефициент и за тези точки, които се печелят, състезанието за Кюстендил беше разпродадено още в края на миналия сезон. Това всъщност е доказателство за добрата работа на Коко Върбицалиев и Картинг Events България, защото те благодарение на солидната организация, на многото работа, правят така, че си запълват стартовия списък още в края на годината за следващия сезон. Това клас Силвър, доколкото виждам. Точно така. Не, всъщност не видях екипа на Run for Fun. Част от момчета естествено няма как да разпознавам на момента. Александър Неделчев, Михаил Стойчев, Пламен Асенов. Не, със сигурност това не е Run for Fun. Трябва да видя някоя позната физиономия, за да мога категорично да кажа в момента. BHP, може би, ако това е клас Силвър. Не, казвам ти, BHP са моите съотборници, освен, нали, естествено екипа на Eco Racing, така че минаваме към някои от другите класове. Всъщност това е официалното награждаване. Да, извинявам се на момчета, с част от тях не се познаваме лично. Познавам каските им със сигурност. Това са най-добрите всъщност. Винаги ги виждам как ме изпреварват и после се отдалечават в далечината. Ето, значи видяхме Iceman, Евенте и сега победителите в това състезание. Track Limits by Storm. Георги Ванков. И Феликс Ферир. Страшно съм впечатлени от неговото каране. Това е генералното класиране в крайна сметка, както и класирането в про категорията. Първи, втори, трети в крайното класиране. Еко 12 часа на България. Отново фойерверки. И с този прекрасен кадър трябва да се разделим, уважаеми зрители. Боби, благодаря ти. И аз благодаря много за поканата. Надявам се, че ще бъдем отново заедно в коментара на някои от бъдещите състезания. Надявам се. Благодаря ти, уважаеми зрители. С това се разделяме от пистата в Хасково. Track Limits by Storm печели Еко 12 часа на България. Поредното състезание от състезанията по картинг за издръжливост. Приятна вечер от нашия екип.